Искате ли да навлезете с в чудния свят на копаенето на криптовалута? Е, копаене на криптовалути, форда ми се наръчник с разработени и лесни за възприемане понятия, достъпни за всеки от нас. Книгата обяснява, опростява и разяснява света на копаенето на криптовалута. В нея ще намерите това, което ви е необходимо да знаете и да направите, за да решите дали и как вие ще започнете своето копаене. Обяснено е как работи копаенето на криптовалута и за какво се отнася. Различните алгоритми и как работят те, различните типове мини, типовете хардуер, как да подберете подходяща криптовалута, как да настроите вашият хардуер и софтуер за копаене, къде да намерите изобилие от полезни ресурси и още много. Копаене на криптовалути в Ордамис е един наистина полезен наръчник за това как да изберете печеливша за копаене криптовалута и как да работите безопасно по начин, който ще ви защити от кражби и загуби.